18 000 души са получили българско гражданство през миналата година. За целта вице-президентът Маргарита Попова е издала 84 указа. Най-голяма част от придобилите българско гражданство са от Македония, следва на Молдова и Украйна. Попова заяви, че българското гражданство не се свързва само с финансови измерения, а и знаки за принадлежност към родината. Заради отказа на държавата да даде българско гражданство на няколко чужденци, които направиха дарение Mikä strada ci sta da Sofia? Близо 150 социалните институции са настанени в приемни семейства само за последните 3 месеца, благодарение на проекта Ясено семейство, който се реализира в цялата страна с финансиране по оперативна програма Развитие на човешките ресурси. Проектът се изпълнява от Агенцията за социално подпомагане в партньорство с общините. Само за няколко месеца през миналата година над 850 лица са кандидатствали за приемни родители. До края на 2012 година са утвърдени 250 приемни семейства, а към момент на Perché la parola greca Sofia? 147 деца. Тенис олимпийския шампион Анди Мъри се класира за полуфиналите на Australian Open след лесна победа с 6-4, 6-1, 6-2 срещу французина Жереми Шарди. В полуфиналите Мъри ще се изправи срещу победителя от мача между Роджер Федерер и Жо-Вилфред Цонга. Баскетбол, миналогодишният финалист в NBA Оклахома Сити Тъндър победи като гост големия си конкурент в западната конференция през този сезон Лос Анджелис Клипърс с 109-97. За Оклахома Сити Кевин Дюрант вкара 32 точки, а Ръсъл Уестбрук завърши с 26. По този начин отборът записа 33-та победа в 42 мача през този сезон. Шахмат Антоанета Стефанова